Цялата тази операция в Курск, която се случва, има за цел едно нещо и тя е да провери дали Русия може да ескалира войната от своя страна още повече. Да бъде провокирана Русия да направи именно това и съответно НАТО да имат по-големи предпоставки да се намесят. Преди да започна своя анализ, искам да благодаря на всички, които подкрепят канала и тези, които следят канала, но не са се абонирали. Моят призив е да го направите, защото така ще подпомогнете на канала да се развива все повече и повече. Сега, тази идея на Запада да ескалира конфликта съдържа в себе си едно нещо, което изключително много може да нажежи обстановката в световен мащаб, а именно чрез една ескалация, още по-голяма на този конфликт в Украина, Запада да осигури на Киев една от така наречените мръсни бомби. Бомба, която да нанесе съществени поражения по руската инфраструктура, бомба, която да накара Русия също да прибегне до свои такива бомби. Разбира се, Запада не иска второто, но вие сами разбирате, че едното е предпоставка за другото. Сега в момента идеята е да се създаде такава картина, че да се оправдае предаването на тактическо ядрено оръжие на Украина. Защото сега в момента света все още не е достатъчно убеден, че Русия са лошите. Но за да използваме такова тактическо ядрено оръжие, ще кажат американците, ние трябва да убедим целия свят, че това е нужно. В крайна сметка се стига до тук, понеже Русия, така развивайки се войната, тя печели. В крайна сметка, без да е война от типа Блицкриг, Украина в крайна сметка отново губи, тъй като е изостава в всякакво отношение спрямо Русия, колкото и да й се помага от западна страна. Сами знаете за мащабната емиграция, която бе на запад от украинска страна. Вече като вземете икономически в какво състояние е Украина, сами разбирате, че нещата са трагични отделно. Чисто военно, да, поддръжниците на Запада ще кажат, че западната техника тя е по-добра, по-напреднала, по-усъвършенствана. Същото обаче пък ще ви кажат и хората, които подкрепят Русия. Това, което аз мога да кажа е, че в едно отношение наистина Запада осигурява добро предимство на Украина спрямо Русия. Това е борбата, битката с така наречените дронове. Това, което виждаме към момента, изглежда, че украинските дронове, те не са украински, те са западни, дроновете, които използва Украина, побеждават тези, които са използвани от руска страна. Когато започна тази война, никой не си представяше, че по този начин ще изглежда тя в някакъв момент, а именно да има такова масирано използване на дронове. Някак си това не беше в картинката, дори големите военни анализатори, геополитически анализатори, те някакси не го слагаха това, като, разбира се, споменаваха възможното използване на дроновете, но в никакъв случай да бъде едно от основните неща. Да, обаче се оказа, че дроновете, за да се изгубят и направят, крайна сметка, говорим за военни дронове, за един дрон ви е нужен около $1000. Разбирате, че когато се води война, $1000 е просто една прашинка. Тук има и нещо друго. Сами знаете, че Русия води война на два фронта, вътрешен и външен. Вътре се провежда нещо като чистка от самото начало на войната, това нещо върви паралелно. Това по всяка вероятност е именно заради самата война, защото в крайна сметка много неща почват да се изясняват, когато се тегли разделителната линия и трябва да изберете поле. Това е едно от свойствата на войните, да изяснят кой къде как се намира. Другият важен момент в войната като цяло е, че тя има и обединяващ характер. Тоест, този, който е застанал в въпросното поле, ще се чувства много по-обединен с тези, които разсъждават като него. Това, което аз предвиждам е, че след края на всичко това, Русия ще излезе една доста по-обединена, защото след всяка война, разбирате, че народа се е капсулирал малко или много. Също така, най-вероятно ще видим още по-голямо изчистване до края на тази война, изчистване във вътрешен план, говоря. Разбира се, другия вариант е да има тотално разделение, но тук говорим вече за това Русия да е загубила войната, Русия да загуби войната при положение, че има подобен ядрен арсенал. Сами разбирате, че нещата, ако стигнат до там, ще стане наистина страшно и ще бъде страшно най-вече за Европа. Това, което на мен ми прави сериозно впечатление е, че Запада изключително много разчита на това, което се случва вътре в Русия и започвам да мисля, че това, което отвън е просто за да ангажира и да държи вниманието на руската държава именно натам. И същевременно се работи вътре в самата Русия
да бъде смъкнат от това правителство и сами разбирате какво да дойде на нейно място, а именно удобно на Запада. Тук съм подготвил и някои цитати от Financial Times, които е интересно да бъдат отразени. Капацитетът на Русия да нанася удари в цяла Европа означава, че цели по целия континент ще бъдат изложени на риск, веднага щом нейната армия се сблъска с силите на НАТО в страни на първа линия, като Балтийските държави и Полша. Това е нещо, което отбелязват много анализатори и бивши военни служители. Това е типичен пример за изявление, в случай от Financial Times, по отношение на това, което ви казах преди малко. Усети ли Русия реална заплаха за нейната цялост, тогава ще се случи именно точно това, което казват Financial Times, ще започнат да бъдат поразявани цели в Европа, натовски държави, които участват във всичко това. Най-голямата предпоставка, която Financial Times изкарват на първо място, е да се сблъскат на бойното поле, случая в Украина или пък на руска територия, още повече пък тогава, и това ще бъде достатъчно Русия да прибегне до своя ядрен арсенал. Като това нещо ще има пагубен резултат за Европа. Съединените щати, те са в... освен, че те ръководят този процес, но те са много далеч, сами разбирате. И техните европейски пешки ще уберат всичко негативно от тази война, ако се стигне, разбира се, до нещо подобно. Друго, което са публикували в Financial Times, според изчисленията на НАТО, страните в Алианса разполагат с по-малко от 5% от капацитета за противовъздушна отбрана, необходима за защита на източния фланг на Алианса срещу мащабно нападение от Русия. Дали могат да бъдат компенсирани тези 5%? Е нещо, което стои под въпрос. Стои под въпрос, тъй като голяма част от противовъздушната отбрана отиде в Украина. Самата украинска противовъздушна отбрана, разбира се, но и на голяма част от натовските държави в Европа. На практика, в своята цел натовските държави да победят Русия чрез Украина по този начин, се оказа, че в момента те са се обесилили по отношение на това да се защитават от руските ракети. И тук разбирате големия парадокс, ако щете и голямата ирония. През цялото време до сега ние сме слушали как Европа е изложена на риск от руските ракети и в същото време, в това отношение за своята защита, те не могат да покрият критериите да се защитят. Колко е иронично цялото това нещо, да предадеш своите системи в Украина и да оголиш своята територия за руски ракети. Звучи абсурдно, но в крайна сметка, когато си приел ролята на кукла на конци на Съединените щати, това е резултатът в случая. И сега някак си тези неща се изясняват още повече и се разбира, че цялото това говорене за това как могат да дойдат руските ракети, да ни атакуват и всичко останало, крайна сметка е било едно говорене на паника, защото Европа всъщност наистина не може да се защити от тях. През юни, между другото, Путин имаше едно изказване, че Европа ще бъде повече или по-малко беззащитна срещу руски ракетни удари и сега започва да се разбира защо това е така. Оголвайки се по този начин, защото това сега е по отношение на противовъздушните системи, за в бъдеще ще се отворят други сегменти на военната промишленост, където Европа ще се окаже, че има проблеми. Защото тези системи в случая, те са трудни за изработка, скъпи са, бавно става всичко. Ще се окаже същото и по отношение на танковете. Защо? Защото Европа си вкара изключителен автогол, състави своя позиция спрямо Русия, потъна икономически, държи си на повърхността заради Съединените щати. Но Европа в момента, ако трябва да преорганизира основно своята военна индустрия, тук говоря за натовските държави в Европа най-вече, не съм сигурен, че имат ресурса да го направят бързо. Пак казвам, заради икономическата ситуация, в която тя сама се постави. Знаете, че всичко е пари. А ако тръгне да става нещо подобно, то никой няма да ги чака тези натовски държави, те да си изработят танковете, да ги тестват, да ги поставят на място и така нататък. Да се надяваме, че няма да се стигне до там да има подобен сблъсък и да видим по-нататъчно настъпление от страна на Русия, защото както нищо не беше възможно до преди няколко месеца, някои неща започват да стават възможни, когато се погледнат под определен ъгъл. Знаете, войните в началото те се започват от хората с определена цел, но после вече имат собствена логика. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако искате да подкрепите мен и канал, може да го направите в Patreon. Там има материали както платени, така и безплатни. За тези, които не са се абонирали тук в YouTube,
Моля да го направите, тъй като ще подпомогнете канала да се развива все повече и повече. Благодаря ви и до следващия път.